Христос воскресе! Честитя ви големия празник на човечеството. Да, заповядай. Жаки. Воистина воскресе! Който празник е в нашите сърца, в нашите души и определя и осветява нашия път. Възкресението е в фундамента на учението Път на мъдростта. Това го прави изключително тежък въпрос, много метафизичен, многопластов. Той е едновременно доктринерски, той е едновременно и в идеите на учението. И поради тази причина много лесно човек може да се загуби в тази многопластовост и в тази богатост на учението Път на мъдростта. И може би не случайно като символ на Възкресението винаги учителя е определял Логоса или нашата лилия, която е с много дълбоки корени, още там в дълбините на сътворението, ако мога да кажа, можем да го намерим. А пък цвета, онова изящество, онзи венец на Възкресението, можем да го открием там, където той казва, че човекът е една богоосезаема необходимост, че човека е съсътворител на Отца си, че човека прави само кръщение в своя живот. Това, което днес ще направим е по-скоро една дискусионност, не толкова тържество. Опитал съм се да изведа някои основни въпроси, така че да осъзнаем защо всъщност Възкресението е култура, а не е само блян за бъдеще, което е изключително важен момент. Накрая ще дискутираме, разбира се. Това е един мой прочит на учението Път на мъдростта. Моята идея е да ви провокирам да се размислите върху това, което ще споделя с вас и разбира се да дискутираме накрая. Ще започна с онзи афоризъм на учителя, който безспорно е така в основата, че за обикновеното се работи, за достойното се страда, за великото се жертва, за божественото се възкръсва. Този път на извеждане на човека в идеята на Възкресението не може да го намерим никъде, в ничия култура, в никоя религия. И за това за мен учителя и учението Път на мъдростта, именно те разбулват пътя на Възкресението. Пътя на Христос в идеята на Възкресението. Първото, върху което бих искал да се спра, и то е може би една от най-тежките проблеми, един от най-тежките проблеми, това е, че Възкресението ние можем да го намерим в генезиса на сътворението и в историята на изповеданията на човечеството. Това е едно огромно предизвикателство и ако се фокусираме в идеите на учението, безспорно е, че ще намериме податки за това. И съм се опитал да ги извлека и да се фокусирам върху тях, защото те са много същностни за това, което учителя определя като възкресение, че то е живяно човечество и осъществена божественост. Той казва, има една реалност по-реална от всички реалности и това е реалността на духа. А този дух в самото сътворение влиза в материята. Той я одухотворява и дори знаем, че в кристала е първия
първата искра на този животворен дух в слизането в материята. И можем ли да определим тогава, че в кристала има живот? Според мен безспорно е това. И в същото време материята е последния пристан на духа. Ето тази безграничност в един инволюционен и в един еволюционен процес поставя пред мен големия въпрос. Всъщност тези метаморфози на живота при слизането на тази искра на духа в материята и след това при извеждането на живота пак в неговите метаморфози, не е ли именно това една идея за възкресение? Онова, с което започнахме, е първата стъпка в проявата на живота в самото сътворение. Споменахме за кристала, споменахме за слизането на тази Божия искра в най-плътната материя, ако може така да се каже, и дори тя може да бъде наречена, че е жива. В религиозното изповедание, въобще религиозната култура на човечеството, ние винаги ще видим, че Бога е често оприличаван с природата. Често Бог е определен, че Той е във всичко и във всеки. И може би, разбира се, това е една от основните доктрини в пантеизма, но може би това е една голяма истина, защото тази божествена сила, тази божествена искра на духа, слизайки в материята, тя изявява живота. Тук, при нас. Независимо дали първоначално този живот ще е вегетативен или ще е изразен в идея за творчество, в последствие в идея при Христос за единосъщие, за съсътворителство. Това са метаморфози на живота и това представлява в крайна сметка цялата еволюция. И всеки един елемент от тези метаморфози на духа са определяни от едни властници в митологиите и това са онези богове, които владеят смъртта, владеят живота и са боговете на възкресението. Дали е случайно това, че именно онези, които са властници на живота, властници на смъртта, определят възкресението и са богове на възкресението? Това е Хермес, това е Дионис нашият, това е Ишива в източната митология. И ако малко по-детайлно видим по какъв начин митологиите се отнасят към възкресението, ще намерим там изключителни истини. Защото какво представлява един бог Озирис? Ние знаем много добре, че той е брат и съпруг на Изида, че той е възкресен от Изида, обаче е възкресен с жезъла на Хермес, който всъщност концентрира цялата мировост като енергия в себе си, за да може тази енергия с змиите на самия жезъл, които знаете пък, че са символ на мъдростта, символ са на откровенското знание, символ са на смъртта като познание. Чрез този жезъл Изида възкресява Озирис. Ама той в същото време е и цар на Египет. Той в същото време дава път на хората, учи ги на земеделие, учи ги на живот. Искам да подчертая точно това, че идеята за живота влиза в материята, влиза в битието на хората, влиза дори в идеята за социум, чрез онези, които са властелини на възкресението. Тоест, духа възкръсва за битие. И учителя има една много интересна теза. Не знам, вероятно не сте я срещали, защото е казана в разговор. Казва, Хермес възкръсва, за да стане човек, Исус възкръсва, за да стане Бог.
Ето тази учителова теза, този негов афоризъм, за мен е определящ, за да покаже, че Възкресението присъства в генезиса на сътворението. То е принцип в инволюцията, чрез който живота влиза в материята да се изяви в битие. Принцип е и в еволюцията, чрез който същия този дух одухотворява материята, за да направи единосъщие чрез едността с Отца в идеята на съсотворителство. Този огромен въпрос, безспорно в същината си метафизичен, е изцяло поставен като фундамент в учението Път на мъдростта. И другото, което е изключително важно, че той не би могъл да бъде изведен в цялост, ако учителят наистина не е поставил в основата идеята за диханието. Защото какво е този жезъл на Хермес в крайна сметка? Тази концентрирана мирова сила, чрез която възкресява, разбира се, с сила отвън. Защото жезъла с концентрираните енергии на духа на цялата мировост е една външна от човека сила. Но диханието, което е вложено в него, онзи кундалини, който също е като символ змия, имаме го в жезела, също като символ е мъдрост и знание и е надмогън на смъртта, тази енергия на Абсолюта е в човека. И чрез тази енергия човекът може да изведе духа си във възкресение. Още няколко примера бих искал да посоча, защото човек като направи един обзор на митологията, и то не само на митологията, но и на религиите, ще види, че всъщност онова, което и учителя винаги е споменавал, нишката е една, на която всяка една религия, всяка една митология е нанизана като едно огърлие. Нашият Дионис, и той е възкресен, той възкръсва също. А какво е Дионис? Дионис, знаете ли, той е наречен добрият Бог, добросърдечният. И той учи хората на земеделие и вие знаете, че е оприличаван с Бог на виното и така нататък, учи ги на лозарство. Ама добре, ама същото ние ще го намерим и при Рама в индуизма. А Рама е Ману, водач на народите. Той е аватар. В него е именно въплатена оная божественост, която в крайна сметка идва на земята и се превръща в живот. Ама Рама е водача на ония лъч, който ние го наричаме лъча на администрацията или на жизнелюбието, който именно определя пътя на човечеството. Виждате как идеята за въплъщаването на духа в материята винаги минава през идеята за възкресението. И то точно в аспекта на инволюцията, точно в аспекта на сътворението. А между прочим в индуизма, където прераждането, знаете много добре, е битие, то е култура, там където в индуизма смъртта не е край, а преход, точно в идеята на знание, там проблема за възкресението е много по-дълбоко и много по-метафизично предаден, според мен точно поради тази причина. При самото сътворение, както е притчата, там Шива трябва да погълне отровата на змията. Вие знаете цялата притча, аз няма да я преповтарям наново, как планината Мандара е вързана за змията Васуки, с която идеята да бият млечното море на Бога Вишну, и чрез тази змия те получават от нея отрова, обаче отровата е идея за смърт. Вижте тук как се тълкува проблема за смъртта. Вишну
Бога на смъртта и на живота и Бога на възкресението, трябва тази отрова да я погълне, поглъща я, трансформира я и от нея след това се получава битието на боговете, битието на безсмъртието. Амритата. Как идеята за надмогата на смъртта е направена в един образ, който е изумителен, специално в тая религия. А ние може да ги видим в всички останали митологии. Как проблема за възкресението стои навсякъде. И аз тук мисля, че някъде го бях. Учителя казва, възкресението е динамиката на безсмъртието. Ето това е голямата истина. Това е голямата метаморфоза на тази мирова енергия в живот, чрез безсмъртието. Няма религия, която да не обещава безсмъртие и да не дава идея за безсмъртие. И между прочим, това тук, което съм избрал, е Съда на Озирис от книгата на мъртвите. Избрах тази картинка, защото е много показателна там онази част с лотоса, върху която стоят четирите йерархии на човека. Ние тези йерархии може да ги намерим и в Откровението, може да ги намерим и пред пирамидата в Сфинкса. Намираме ги и тук. А учителя какво казва за тях? В стадиите на развитието си човекът минава през онова, което е човек с глава на телеца, след това през лъва, след това през човека и накрая през орела. Там, където той го нарича събожник човек. Тая нишка мене ме изумява. Как е възможно независими, различни в стадиите на еволюцията на човечеството, един и същи символ, който показва именно цялостното развитие на човечеството от началото, от еволюцията с тези метаморфози на духа, през различните физиологически трансформации, метаморфози, за да се стигне накрая, чрез възкресението, до един и същи. Така че, точно в този аспект, според мен, възкресението е един принцип. Принцип в еволюцията, принцип в сътворението. И по-натам ще дам няколко конкретни примера, с които да ги видим тези неща. Идеята за възкресението стои във всяка религия. Това го уточни вече няколко пъти. И то не е случайно това, защото човека е сътворен като властник. Властник, да бъде властник над световете, които Богът е сътворил. Ето това властничество дава на човека една огромна потреба да познае смъртта. Защото смъртта е преход, смъртта е трансформация, метаморфоза от едно поле в друго поле, ако мога така да спомена. А голямото предизвикателство, което еволюцията поставя пред човека, е да направи разлика между смъртта и умирането. Защото едното е проблем на изчезване, а другото е проблем на метаморфоза. И може би точно от тук в културата на човечеството има различни доктрини на възкресението и за съжаление в момента най-властна доктрината, че при възкресението животът се връща. Човекът се връща за живот в битие. Нещо, което е естествено в инволюцията, когато ние разглеждахме тези метаморфози на духа в материята, защото там боговете, които са разкъсани, дали от титаните, дали от други след това, визирам конкретно Дионис, който е разкъсан от титаните, след това
богинята на мъдростта го взима сърцето и го възкресява чрез едно ново раждане. Един вид го връща към живот. Това е част от доктрината на еволюцията, за да може да влезе духа в материята. Но учителя, чрез пътя на Христос, показва, че възкресението има една друга визия. Възкресението не е просто връщане към живот и събиране на материята. Възкресението е и пръскането на тази материя. Т.е. овладяването й. Т.е. одухотворяването на материята. И от тук всъщност има учителя прави един много интересен афоризъм, че два фактора правят историята, сътворението и знанието, и две сили обуславят живота. Любов и смърт. Любовта като копнеш към живота, именно в тази идея на удохотворяването, на онзи лъч на жизнелюбието, за който ще говорим след няколко седмици в Пловдив, който лъч на жизнелюбието подготвя човека за битие. Ето за тая любов става въпрос. И смъртта, която трябва да бъде овладяна като знание за безсмъртие. Ето това удохотворяване на материята е един принцип на възкресението и учителя в този афоризъм така детайлно го е подчертал. Другото нещо, върху което бих искал да се спра сега, като следващ елемент, това са символите на възкресението в неговата духовна историчност, в човешката духовна историчност, ако мога така да кажа, защото битие без възкресение няма. Има съществуване. Не знам дали има термин, който да свързва със себе си толкова много символи и толкова много иероглифи, както е възкресението. Защото то безспорно е един иероглиф на безсмъртието. Там стои змията, като идея, като символ на мъдростта, като символ на знанието или на откровението. Там стои жезълът, като динамика на живота и смъртта, жезъла на Хермес. А между прочим, жезъла е символ в лъча на жизнелюбието, защото е символ на лъча на водачеството. А защо е символ на лъча на водачеството? Защото онези богове, които се въплъщават в човека, за да направят водачество като Ману или като царственост в египетската митология, там този символ с змията определя, че мировостта е въплатена в материя. Този жезъл символизира живота и смъртта. Тук стои безспорно и символа на Феникса, който изгаря и от прахта се възражда отново към нещо, което е може би най-добрата характеристика в идеята на възкресението на Христос. В този смисъл на мен ми се иска да направим няколко разреза така на този символизъм и да ги разгледаме в учението на Хермес или по-скоро в пътя на Хермес, защото той е много определящ като съпоставка с пътя на Христос. И не случайно вие знаете оная тема, която учителя дава, Хермес, Кришна, Христос, духовно родство. И тримата там, в идеята на тази тема, определят проблема за надмога на смъртта, за овладяването на смъртта като идея за знание.
А овладяната смърт в Христовото учение е проблем на откровение. Нещо, което е огледално противоположно в аспекта при Хермес. Там Хермес първо трябва да получи откровението като една приложност на знанието, като онова фиат лукс, онази светлина, която е знание, която идва в него като откровение, за да има готовността да изведе след това пътя на посвещенията за възкресение. Определящ е този ред и учителя казва, откровението на Хермес е основание за възкресение. А при Христос ще каже точно обратното. Че откровението е изява на възкресението, то е следствие на възкресението. Откровението е възкресенско знание. Ама ще видим защо. Защото това са много същностни характеристики, които показват възкресението като принцип в идеята на инволюцията и след това в идеята на еволюцията. Първо, откровението идва като един символ на огъня, чрез онова фиат лукс, чрез Хермес, за да определи пътя на посвещенията и идеята за възкресение в последствие. Но този огън откровение е една идея за надмога на смъртта като живот. Ето, още там, още в този път на Хермес е заложена идеята, че въплатеният дух в материята може да бъде изведен обратно отново в живот. Но в голямата разлика е, че възкресението на Христос не е действие на всемирността, а присъствие в всемирността. Това е огромната разлика, защото целият път на Хермес, който той определя в идеята на възкресението чрез онази външна сила на жезъла, е една идея за осмисляне или по-скоро влизане в божествеността, в идеята на познанието, в идеята на това, което Христос казва, само чистите по сърце ще видят Бога. Тоест, това е в иерархията на четвъртия център. Това е там, където имаме мировото съзнание в пълнота, но не и в присъствие. Нещо, което прави Христос в надмогата вече до хилядолистника, там където е именно лотоса, седмия център, където имаме присъствие на божествеността. Това е една принципна, много дълбока метафизична разлика между това какво дават културите до Христос и какво дават културите след това. Каква е идеята при сътворението, знаеме учителя, тезата му за Божията човечност, която е идеята на Бог за човек, т.е. идеята на сътворението на човека. Цялата инволюция е фокусирана в идеята човек. Т.е. тази мировост да дойде в човека. Затова имаме този глед. Тя не може да стигне по-високо от четвъртия център, там където имаме пълнота, но в зрение. Докато идеята за извеждането вече на Бога от човек, което е идея на човек за Бог, т.е. човешката божественост, т.е. синовността да бъде изведена в живот, да бъде одухотворена материята, това вече определя присъствие на съзнанието в Бога. Заповядайте. И онова, което той нарича духа, да бъде очи на човек. Духа да станат очи на човек.
Заповядайте. Бъчваров, заповядай. В този смисъл символа на мъдростта с триъгълника и змията, която включва в себе си трите центъра, правят една съобразна троица, според мен. Сърдечната чакра, съответно от третото око и хилядолистник. Точно в идеята за овладяването на материята и одухотворяването на материята, които като потреба стоят в културата ни сега. Те не са само един блян, защото ние много добре знаеме, че Възкресението като овладяно битие не е характеристика на нашата духовна вълна. Тя е в духовната вълна на свободата, тази овладяност, това осъществено Възкресение. Но Възкресението е отбулена тайна от учението Път на мъдростта в неговата цялост и тези негови енергии могат да бъдат живяни като култура, точно по същия начин, както въплатените богове в инволюцията ускоряваха човека в неговия живот, учеха го на какво ли не това, което преди малко споменах. Абсолютно по същия начин сега тези идеи, този разбулен път за Възкресение чрез една нова култура могат да ускорят еволюцията на човечеството в идеята на Възкресението. И ние ще видим след малко точно няколко много интересни принципа, които учителя поставя в своите слова. Но преди да тръгнем в тази посока, бих искал да ви дам още един пример, който е много показателен и за мен беше изключително интересен. В Кабелата има един седми ангел, който се е наречен Ремеел. И той е поставен от Бога като защитник на възкресените. Това е една много дълбока тайна, която учителя много финно разкрива. Защото първо, той е седмия ангел. Рама е седмото въплъщение на Вишну. Ние много добре знаеме, че Христос, чупайки печатите на книгите на живота, те са 7 там, 7 чакри, 7 тела трябва да бъдат надмогнати, за да имаме цялост във Възкресението. Тоест, тази седмица като символика стои навсякъде, точно като характеристика на тези властелини на Възкресението, ако мога така да кажа. И не случайно този Ремеел е седмия ангел в тези седми небеса и той казва един от двамата, които не могат да бъдат и нямат присъствие в иконографията. Защото за да могат да бъдат видяни, за да могат да бъдат нарисувани, трябва някой да се въземе до тези полета. Но големия въпрос тук е следващия. Защо трябва всъщност възкръсналите да бъдат пазени? Нима Христос трябва да бъде пазен? Точно тук е пак голямата доктринерска разлика между идеята на Възкресението до Христос и онова, което учителя поставя вече като едно бъдещо знание и пъти за живота. Защото ако досега идеята за Възкресение е възприемана като връщане от смъртта, днеска, между прочим, е Лазаров ден, честит празник, по нашия календар християнския, нямам предвид 8 април, датата на истинското Христово възкресение. Възкръсналия Лазар е да бъде пазен, защото той е върнат към живота. Идеята за Възкресението в удохотворяването на материята, в пътя на осъществяването на човека,
Не е необходим там човека да бъде закрилен, защото той овладява всички тези полета, през които минава. Тоест, Възкресението е част от неговия път. Възкресението не е елемент на потреба на личността. Така както учителя казва, Възкресението в миналото е на личности, но сега в Христовото Възкресение ние имаме мирово Възкресение, т.е. възкръсва духа, не възкръсва материята. Това е една изключително важна характеристика на този принцип Възкресение в идеята на еволюцията. Духът е онзи, който възкръсва. А всички онези блокчета, които са в нашата материя, те трябва да бъдат одухотворени, за да могат да бъдат пръснати като енергия и събирани обратно. Следващия елемент на този голям въпрос, според мене, вече може да минем в идеята на учението Път на мъдростта, като една метафизика на Възкресението в духовната вълна на мъдростта и да видим по какъв начин самите понятия самокръщение, самосъдба, себесъдба, откровение определят и характеризират Възкресението. Имайки преди всичко това, което до тук споменахме, така опитвам се да го направя като една градация, като една стълба, ще видите колко естествено е онова, което сега като идеи, като нови принципи идва в духовната вълна на мъдростта. Учителя казва, откровението ни освобождава от мисълта като познание за целостта. Ето точно тук е големия фокус на откровението на Христос. То е цялост. То е именно цялост в последната чакра или в хилядолистник. При него нямаме откровението, както беше при Хермес, Фиат Лукс, за да търсиме въплъщение в материята, чрез богове, които не възкръсва, защото боговете нямат смърт. Те са връщани в битие. Въплъщават се в материята. И това въплъщение ние го имаме дори и в окултната книжина. При Блаватска и асурите, макар че те идват от Индия, разбира се. Сурите, не асурите. Така. Това голямо откровение, което е идея за целостта, безспорно идва от вътрешния огън на Кундалини, който трябва да удохотвори материята. Кундалини е онзи, който прави самокръщението в човека и тук цялата тази нова епоха, ако мога така да кажа, е определена от онова бях, за да ме няма, нямаме, защото бях Възкресението. Имаме вече идея за цялост, за овладяност, която може да позволи идея за съсътворителство. И точно в този аспект сътворението не е приключило. Ние имаме Възкресението като принцип в инволюцията, в идеята за Възкресение, но имаме и принципа на Възкресението в еволюцията, в идеята за цялост и свобода, която свобода дава вече проблема за съсътворителството, проблема за събожника, проблема за овладяване, удохотворяване на материята. Просто тази енергия на Кундалини толкова естествено и толкова цялостно минава през това човешко познание и социологията, че някакси хармонията е толкова жива и толкова естествена, че не може да не възхити човек.
Тук има, задължително трябва да разгледаме в идеята на символиката, разбира се, трите иерархии на огъня. Не на светлината, а на огъня. Учителя разглежда иерархите на светлината, светлината на Прометеевата светлина, на Преображенската, Възкресенската също. Но преди това има огън. И това е огъня на Кундалини. И това е огъня на мировостта и онова, което определя Фиат Лукс в идеята на еволюцията. И точно тук учителя дава три иерархии на огъня, които са изумителни. Първата е огъня на мага, или огъня на Иерофанта. Или това е огъня, който фокусира в себе си цялата жизненост, цялата мировост. Там е символа на жезела с змиите на Хермес. Този огън на мага всъщност е трансценденталната идея за Бог. И виждате тя докъде обаче може да стигне. При възкресението на Христос имаме 24 старци, 24 иерархии, минали еволюцията на човечеството, но те стоят и пеят свят, свят Саваот, а само Христос е онзи, който може да счупи 7-те печата. До там може да стигне външната енергия. До тук. И затова символа на мъдростта е от тук нагоре. В идеята на еволюцията. Втория огън, това е огъня на жертвоприноса, което е много интересна характеристика, която учителя прави. Липсва в него откровение. Това е огъня, който институцията ще превърне в традиция. Потребен е. Така се правят културите. Но той е лишен от откровение. Лишен от същността именно на това възкресение. Защото този огън може да утвърди в човечеството път, стъпала, но няма да направи метаморфозата. Оная динамика преди малко в афоризма, дето го споменахме, че възкресението е динамиката на безсмъртието. Тази динамика там няма да намерим. И там ще намерим точно онази идея на бабата, която ще отиде да поднесе съчките на кладата на Ян Хус. Може би някой ще каже, тя е безсъвестна. Не, няма такова нещо. Напротив, тази баба е с най-голямата си всеотдайност точно в идеята на това. В един огън на жертвоприноса да направи своята малка жертва, но тя няма будността на откровението, което да даде гласа на Бога вътре от нивата на живота. Тук е голямата друга характеристика, която учителя прави в определянето, що е това съвест. Но няма да се спирам толкова в детайли на това, а ще мина направо към следващия огън и това е домашният огън. Вижте, той не казва вътрешният огън, живият огън, макар че ги определя. Домашният огън го определя като такъв, като вътрешният, като живият огън. Но казва домашният огън. Това е много характерно и ще се опитам да го изясним и това нещо. Но безспорно домашният огън е огъня на Кундалини. Тоест енергията вътре в нас, която енергия може да направи вече себекръщението. Къде се прави себекръщението? Вътре, в нас самите. Кой го прави? Кундалини го прави. Ето тук той дава този образ. Кой е онзи ездач на белия кон? Е Кундалини. Този вътрешен огън и тази вътрешна енергия, която в ковчега на Изида, ако направим пък съпоставка с Хермес, е трябвало да бъде отбулена, за да се види вътре огъни в очите и да бъде готов за възкресението. Онзи, който е иницииран във възкресение. Обаче инициацията във възкресението там става с Иерофанта, който го извежда в външния олтар.
Затова Христос хвърли ключовете на миналите възкресения. Нямаме вече външен иерофант, който да ни заведе пред таинството на вътрешния огън, пред таинството на ултара. Това вътрешно ултарно знание, което е сакрално, но в крайна сметка идеята за книгата на живота като ултар, бъдещ ултар на човека, е точно това. Но там иерофанта е Кундалини. Той е ездача на белия кон. И той е, който ни въвежда в посвещението и в идеята на възкресение чрез самокръщение. Затова самокръщението е основната идея в пътя на одухотворяването на материята в учението Път на мъдростта. Себекръщението, което прави втората стъпка. Свобода от съдба. Което вече е нещо изключително важно и него ще го уточним след малко. Но когато говорим за огъня, за домашния огън, искам да го сравна точно с това, че школата, като мирова същност, е идеята на осъществяване на този домашен огън. Защото в идеята на школата, така както учението Път на мъдростта я дава, там именно Кундалини във взаимност, т.е. събожника, може да изведе едни ценности, може да изведе едни енергии, в които да ги завърти в една клада на тази школа. Затова на мен ми се струва, че учителя дава идеята тук този огън да бъде домашен, толкова същностно. Защото човека не е вън от социалността. Човека не е сам в света. Той е в единство с всички останали и това е идеята и на събожника. Това е идеята и на семейството, това е идеята и на школата. И тук стигаме, разбира се, до въпроса, че кръщението, което е с енергия отвън, е онова, което Йоан прави, знаете. Но той казва, ще дойде онзи, който ще ви кръсти с огън. Е огъня на Кундалини, който е вътре в нас. Синовността. Кундалини. Втората ипостас – Христос. Той е, който кръщава с огън. И много хора сега чакат новата епоха. Като че дойде някой отвън да им ги удари по главата и да им каже, айде, новата епоха дойде. За мен няма такова нещо. Новата епоха е вътре във всеки един от нас. Всеки ще я види тогава, когато е дорасъл да я види и когато се осъзнае точно в този жив огън. Усети тази трансформация. Виждате ли сега културата на мъдростта, възкресението в културата на мъдростта? Може ли всеки сега да почувства, да се опита да почувства тая трансформация? Трябва ли да чакаме духовната вълна на свободата, за да направим възкресение? При положение, че възкресението е отбулена тайна. И точно тук е вече следващият момент, с който мисля да привърша. Слава Богу, в рамките на един час мислех, че няма да успея. Това е вече точно културата на мъдростта или възкресението в културата на мъдростта, където учителя дава 3 принципа на възкресението. Не знам дали сте чели Лечителството проява на духа. Между прочим, аз тук не цитирах точно словата, от които съм взимал определени идеи, които да анализирам, но това са общо взето цялото учение. Няма нещо, което да е пропуснато общо взето. Та в Лечителството проява на духа учителят слага 3 принципа на възкресението, с което мисля да завърша. Първият принцип на възкресението, това е съдбата, която дава идеята за миналото.
Възкресението надмогва съдбата и прави себе съдба, казах. Но тук съдбата има като миров принцип, като по-скоро като повлияна от волята, която е всемирна сила, е определяща, защото може да бъде трансформирана чрез волята. В сътворението, кога Адам е готов да прави съдба? Когато получава знанието. Знанието за добро и зло. Знаем, когато Кундалини вътре в него казва, че този плод е много желан змията. Но въпреки всичко, тук е необходима една силна приложна воля, която е на ментала и да просегне и да откъсне плода. Ето това е голямата всемирна сила на волята, която може да направи съдба. Същата тази сила на волята може да направи освобождаване от съдба. И ние може да видим това и в Гециманската градина, а и в нашата молитва, която казва да бъде Твоята воля. Да бъде Твоята воля е идея да изведеме божествеността от себе си като идея за култура сега, като път за живот сега, като принцип на Възкресението и култура на Възкресението сега. Нещо, което учението Път на мъдростта ни дава. Представяте ли си каква плътност е да бъде иззета една ядка от Възкресението и да бъде сложена в живот сега, да бъде Твоята воля. Това нещо променя съдба. Предполагам, всеки го е изживявал, защото как беше цитата на Димчо Дебелянов ли беше? През деня ме неуморно града, през нощта без пощада руша. На Димчо Дебелянов. Това всеки го е изживявал в себе си. Това не може да стане без да бъде Твоята воля. Ето това е основният принцип, според мене, който учителя визира в принципа на волята, принципа на съдбата, е тая надмога на съдбата, чрез да бъде Твоята воля. Следващият принцип, вторият принцип на Възкресението е провиденцията, т.е. настоящето. Върху него трябва да се сложи ударението на служението, защото служението не работи нито като услуга на еволюцията, нито като услуга на миналото. Тоест, чрез служението може да се отключи този златен ключ на книгата на живота, която отарат вътре в нас. И именно провиденцията е една вътрешна тайна, която трябва да запази оная същина, онзи живец на духа от улицата. Затова културата на мъдростта не е улица. Затова пътят е един, улиците са много. Ние говорим за културата на Възкресението в пътя на мъдростта. Но тази култура е култура на зримия теогон. Тази култура е култура на онзи, който ще се опита да каже да бъде Твоята воля. И точно тук голямата потреба е да бъде скрита, да бъде направена тая вътрешна ядка на книгата на живота, на тази провиденция, която дава истина, за да може човек да направи вътрешното възкресение. Защото ковчега на Изида или саркофага, няма значение как ще го наречем, той е вътре в нас. И там ние може да направим това вътрешно възкресение, тази битка, за да изведеме Бог
в живота. Там голямата трансформация идва, според мен, с потребата на учини. Научи ни живи да бъдем в Тебе, светли в дух и живот. Онова, което Христос на кръста каза. Прости им, Господи, те не знаят. И третия принцип на Възкресението, това е свободата. Безспорно е, ние знаем, че свободата е последният пристан, така да се каже, от еволюцията на човечеството. То е в духовната вълна, последната духовна вълна от тази низа, но свободата е идея за приложност и за битие и в духовната вълна на мъдростта тук, в една нова иерархия, която дава нова светлина и идея за култура. Това е, че свободата не е проблем на измерение, а на поносимост. Има няколко примера. Аз вече дадох един за Ян Хус, за потребата да се освободим от това, което външната догма определя за съвест. Да се освободим от велики инквизитор, който ще каже: о, Христе, ти искаш да дадеме пълна свобода, но човека е слаб, ние му даваме по лъжичка, като причастие. Ето този велик инквизитор също е сега реално битие. Ние можем ли да го превъзмогнем, за да потърсим свободата на духа вътре в себе си, в цялост? Защото знаем, че Възкресението е цялост в идеята на осъществяването ни като битие. Тук могат да се кажат много неща, но аз бих искал да завърши с един апел. Учителя има едно слово, което се казва свободата на избора. Всъщност, словото се казва свободата на избора, обаче по същина то изобщо не е свободата на избора. За мен словото трябва да се нарече изборът на свободата. Защото в цялата си изливност, която прави учителя в своите проникновения, показва защо свободата е нашия избор. А това е твърде далече от идеята, че имаме право на избор. Правото на избор и свободата са две различни неща. Много различни неща. Тук в тази тема аз съм сигурен, че всеки един от нас може да види какво означава свободата като принцип на Възкресението днес. Всеки сам за себе си. Защото аз мога да преразкажа идеята за симпатия и така нататък, но в крайна сметка истината е една. Еволюцията позволява избор, свободата дава живот. Това е, което учителят определя там като основна същност. С това се ориентирам към приключване и бих искал, ако съм ви провокирал в въпроси и изказвания, да ги поставите, защото моята основна цел беше всеко едно нещо, което в учението може да бъде прочетено в идеята за Възкресение, да бъде осмислено в аспекта какви са принципите на Възкресението, да го направим живот днес. Да, защото той е блян. Аз съм съгласен, че идеята за пръскането и събирането на материята като реален акт е въпрос на бъдеще. Но той може да бъде динамизиран, той може да бъде приближен. Ние самите може да изведем онова за обикновеното се работи, достойното се страда, великото се жертва, до божественото се възкръсва, чрез принципите на Възкресението сега.
Те са изключително въодушевяващи и мотивиращи да бъдем в живота си точно в отговорността, която учението ни дава. Да, това беше маркера за край. Заповядайте. Ако някой иска да имаме време, планирали сме да направим една прожекция малка, като завършек, но нека да имаме и дискусия все пак. Ванче, ако искаш, заповядай. Понеже стана дума за свободата, която неизбежно ни очаква един ден, бих искала само да добавя един друг аспект, който учителя също дава по отношение на свободата, и това е свобода от страх от Бога. Защото в психологията на съвременното човечество този страх от Бога е насаден. Било от институции, било от продукции. Към днешна дата Бога до голяма степен за човека е страшилище и тази, как да го кажа, психоза и тази санкция, която, нали, би трябвало да санкционира неговото поведение. А всъщност това, което учителя винаги ни е казва, е, че човекът е най-любимото дете на Бога. Няма как Бог да има тая жестокост към човек. Нали, това е някакъв абсурд, който се вкарва в нашата психология и ние знаем защо, но то е твърде далеч от истината. А ние знаем, че свободата е предшествана от истината. И просто исках да го поставя това като акцент, защото е изключително важно и учителя казва, че ако искате да градите нови религии, ако искате да градите демокрация, ако искате каквато и да е социална изява да направите, първото нещо е да освободите човека от страх. Но ще си позволя да прочета това, което учителя казва. Човекът трябва да бъде освободен. И ролята на всички бъдещи религии, и ролята на всички мъдреци е тази – да освободят човека от личен, социален и всемирен страх. Когато искат да се изгражда свобода, когато искат да изграждат демокрация, когато искат да правят религия, не трябва да се внушава страх. Страх от Бога най-напред, като жесток. И знаем много добре, че еврейската религия безкрайно дълго време и до ден днешен си служи с този похват. И аз лично така си направих една друга асоциация във връзка с вегетарианството. Нали, ние знаем защо го правим. За съжаление, света има една друга идея за вегетарианството. Но това също е част от пътя. Нали, да не вкарваме тази страхова вибрация, която един ден, ако ние я вкарваме, тя ще допринася до този страх. Страха пред Бога. Това просто исках да добавя като акцент. Да Бог не ни плаши, Той ни чака. Здравейте, събожници! Това, което ни предстои, светлината на това, което слушахме и това, което ми се струва, че предстои като етап във Възкресението, именно свобода от съдба, освобождаването от съдба. А съдбата, това може да стане като улекотяваме това, което нас ни се струва болезнено, тази битка добро и зло в нас да се лишава от полярност. Това, което ни се струва, че ни натиска, нали, непоносимо
да го олекотяваме и да осветляваме нашата материя до толкова, че може да го понесем, и това е битката за освобождаване от съдба, за да може после в социологията да го приложим. Сега, като слушах, първо благодаря на всички, честит светъл празник. Да благодарим на учителя, че не събира винаги и тук, като се огледам, да, така лъха Възкресението. Това събиране е символ на Възкресението. Българите в своя исторически път са го демонстрирали, усвоили и приложили в живот. Така че с тази благодарност аз слушах и да започна всяко изказване, даже събужда от нас рефлекс към истина. Ето, когато ни каза току-що за страхът от Бога и за свободата от този страх, аз го свързах с изказването на Петър за... Ако проследиме Възкресението като... т.е. проявление, като феномен, значи забележете, че ако погледнем църквата, институцията, за която не само като допълнение към твоето изказване за свободата, не само еврейската религия, която е основана на страха от Бога, а другата не може да се освободи от наследствените, тази, бих казал, не може да си отрежи пътната връв на този страх. И въпреки че Възкресението се вгръща в християнството и затова, нали, Павел казва на, мисля, че кориняните, когато има, че ако тяхната вяра е суета, ако те не признаят и не видят Възкресение Христово, т.е. цялата същност на... И накрая завършва: и вие сте в грехове. Значи, виждате ли тая концепциалност? И като погледнем като феномен, човечеството е било подготвено за Възкресението. Затова аз, когато Петър казваше за Лазар, аз бих добавил, той може би го е развил, но като съм закъснял, така че моля за извинение. Всъщност, обаче, тук му е мястото да споменеме, че този феномен исторически присъства при Възкресението от Хермес. И забележете, феномена Възкресение, там има един белег. Белег е каква е същността на Възкресението. Значи, той е феномен, но Хермес казва: и искам да съзерцавам света, произхода на света. И без да се спираме кой го е възкръснал, как е възкръснал, той вижда същността на живота. И тогава му се казва: ти виждаш чрез Словото. И Словото е Синът и тяхното единение е живота. Тоест, той казва, Словото е Синът и всъщност единението между Слово и това, което той вижда, всъщност е това, което после ние като концепция го виждаме, Божията човечност и човешката божественост. И че Словото става плът. И всъщност Словото е точно синовността, изявената синовност. И точно тук ние достигаме, че
човечеството е било подготвено чрез феномена Възкресение като нова иерархия на съществуване и реализация на Синът в живот. Значи, виждате ли, т.е. единосъщието е заложено още във Възкресението. А после църквата в своя елементаризъм, тя преминава на буквалността, защото има различни елементи на Възкресението. И затова бих казал, че институцията огробява Възкресението. Даже Павел, който достига до това, че същността, която Христос дава, е правото да възкръсваш като култура, но мъдростта го осъществява, тя го осветява. И точно това е голямата разлика. И аз като погледна пак в твоето предизвикателство за страховете, представете си каква скованост да се говори за възкресение масово с цел правосъдие. Ще бъдете възкръсвати, за да бъдете съдени. Значи, това е наистина една, бих казал, борба в човека за усвояване на Възкресението, което не може да се освободи от тези страхове, за които ти много хубаво каза, че и в същевременно, в заключение, аз пак ще кажа, че тази надгробна властност и това, което не случайно съдбовността е елемент на неизбежната еволюционност. Но когато човек възкръсва, той трябва да бъде освободен от еволюцията. Не трябва, той е. И това, което християните пак с известна тъга прочитам, че Павел, мисля, един от най-така начетените, с идеята за глобалност на християнството, което е достойно, той пак казва, и Христос бе възкръснат. Значи бе. Виждате ли, тук се казва, че някой го възкресява. Тоест, те внакват идеята, изпускат най-важния елемент. Това, което Хермес липсваше. Хермес е възкръсна чрез енергия отвънка. И вижте как трудно е да приемат, че този, който им казва, аз съм пътя, истината и живота. Той не казва, аз съм живота. Значи, показвайки това, той казва, неизбежна е еволюционността към живота, но аз съм пътя, истината и живота. Тоест, ние, човекът, трябва да усвои правото на възкресение като себекръщение. Себекръщението е идея, кой е кръстен? Те казват, той ги кръсти. Чрез кръщението приеха смъртта, за да после, чрез възкресението, да имат живот вечен. Значи, вижте, тук има известно прозрение, но изпускат елемента на себекръщението. Защото и кръщението е присъствие в духовна иерархия. Каквото и да е то. Обаче себекръщението е този акт, при което иерархията е коренно различна. Тя от човека вече не е човек. Не е този човек. И затова е много важно, че преди това има кръщене, но тази трансформация в новата иерархия, при което ти минаваш в живота, за който говоря, става само чрез себекръщение. Тоест няма кой отвънка. И това е принципната разлика и затова мъдростта е уникално знание, което ни дава това, което да осъществим своята синовност, да възкръсваме, да не се притесняваме и да не чакаме възкресението да дойде, за да насъдят.
Тази свобода, за която ви благодаря и която всички се събрахме тук, нека да я пръскаме по света, защото който дава, ще получава повече, т.е. няма да загубим нищо. Благодаря ви и светли възкресенски празници. Благодаря на Иван. Така, давайки своето изложение, той ме провокира за един въпрос, който да го задам, не знам ли да отговарям, задавайки го. Възкресението всъщност чудо ли е? Защото съвремието как живее Възкресението? Всъщност масовото определяне, така да се каже, на Възкресението като Великден е един празник, едно празнуване, което празнуване се свежда до ядене и до пиене. В една малко по-голяма иерархия това празнуване може да се зачете Възкресението като чудо, да се възхитим от него, да го определим като такова, да се поклоним. И в крайна сметка, може би, в идеята на доктрината на вярата, това е много потребно и много значещо, защото вярата като знание за незнайното дава характеристики на Възкресението. За социума Възкресението не е открита тайна. Не е даден път. То е нагледност, то е зрима божественост, обаче не е оставено като път за човечеството. И в този смисъл онази максима на учителя за чудото, че всъщност това е едно Божие знание пред очите на човека, е много важна и определяща, защото Възкресението е точно това. Това е една знайност, която е заложена в еволюцията на човека, но човек още е далече от нея. Но ние имаме пътя, по който да вървим. Така че, да, чудо е, но е една разкрита тайна, като таинство. Заповядай. Няма да се чуе нищо там. Събожници, честито Възкресение! Чуйте гласа на небето. Ти си моят възлюбен син, каза небето. Каза ни нашият Отца. За кого е това повеление? За човекът. А кой е той? Учителят казва: човекът е родено бъдеще като израз на благовестието и воля на изпълнението. Нашето изпълнение е израз на човешкия дух. Човекът, който е огън, вода и плът, вик и меч и слово. Вик за живот, меч за развитие и слово за обожествяване. Обожествяването има своя път. Път, който е знание. Знание, което е живот за святост и гробница за посвещение. Човекът трябва да осъществи иерархията на еволюцията си. А пътят на Божия живот е животворен и интуитивен, боговдъхновен и богооткровен, за да намерим черпалото на живата вода. А това черпало е нашата
душевност. Затова учителят казва: Възкресението е нова душевност на света. Нова душевност, която е ослънчена от духовната вълна, като сила на самото божество, което се въплатява в едно тяло, което е неин проводник. Това е Божият Син, който чрез духовната вълна работи и тя променя търсенето на духовни ценности, пробужда нашите психични сили и води до глобални социални проблеми. Проблеми, които свидетелстват за присъствието на нова космична енергия. Време е, казва учителят, да утолим жаждата си от божествената река на знанието на мъдростта и да не се търсим другаде, освен в събожникът, защото човекът, събожникът е мировата необходимост. Водете битка за свещения човек. Водете битка за свобода от съдба. Това е да сменяме скръбта със свобода, а съдбата с учение в идеята за утвърждаване на личността, чиято битка на личността е битка между мисъл и откровение, т.е. битка между небесния и земният огън, битка за възкресение, битка за живот. Да ни е честито възкресение! Благодаря на Гергина. Поставяйки въпроса за събожника, тя провокира една много дълбока идея, поставена от учителя, разбира се. Това е, че във Възкресението Христово никой до този момент в останалите възкресения не си беше задавал въпроса Възкресение за единосъщие. Възкресение на личности, както казахме, Възкресение за връщане на живот, но Възкресение в единосъщие, ето този път духовната вълна на мъдростта и Христовия път го оставят. И тук учителя дава една много хубава нова дума. Как беше? Възкресение в взаимоотца. Ние можем ли да направим възкресение в идеята на взаимоотца? Ето тази хубава дума, която той е направил. И има в списание Нур, между прочим. Тази взаимност, която човека прави с Бога вътре в себе си, изявена чрез събожника, е характеристика на нашето учение, път на мъдростта, и затова в него Възкресението е фундамент, основополагащо. Някой друг иска ли да... Заповядай, Снежка, и след това да пуснем видеото. Знаете ли за какво се сещам сега, като слушах последните думи? Сещах се, че Вакуш ни даваше на нашите тържества, даваше възкресението на всички пластове и всички иерархии, които са докоснати от мъдростта. Той казваше: Христос възкресе, скъпи приятели, Христос възкресе, дами и господа, Христос възкресе, деца на деня. И този поздрав ми се искаше да го възпроизведа. Това, което Възкресението, това, което ни дава възможност, както беше казано, самокръщението по този път, това, което тежи неовладяния астрал, както той каза, че камъка, който
е на гробницата, това е астрала, неовладяния астрал и това, което предстои ние да осветим. Благодаря.